Първият лектор, който ще говори днес в тази зала, се казва Калоян Донев. Той е програмист с голям опит, който е от около 20 години в сферата. В момента работи в Mobi Systems, нали така? Да. И днес ще ни говори за инструмента, който почти всички ние ползваме ежедневно, а именно Git, Version Control системата, която е де-факто стандарта за подобен тип продукти. Е, Калояне, може да излезеш на сцената и пожелавам ти успех. Не, това не ми трябва. Аз имам. Да, здравейте. Така. Аз избрах да ви говоря за Git, тъй като в момента доста от софтуера с отворен код се хоства в Git репозиторията, Git хранилища. И тъй като всички го ползваме, предполагам, че някои искат и да го променят софтуера, да фиксват бъгове, да добавят функционалност. Затова се ползва и Git. Git е, за разлика от повечето, т.е. от предишните софтуери за съхраняване на историята на кода, Git е децентрализирана система и тя е измислена от Linus Torvalds, предполагам всички знаете кой е. Той я създава за себе си, за да може да поддържа кода на кернела на Linux. Но в последствие естествено я пуска open source и се приема масово от много хора, от обществото. Така, основните операции, с които позволява една такава система, са да си споделяме кода между хората, които работят върху него, да има история на промените и да може всеки да си прави собствена история. Извинявай. Добре, мислех, че някой иска да ми каже нещо. Така. Едно Git репозитори, това е хранилището, където се съхранява всичката информация, която е необходима на Git-а, за да работи. То представлява просто една директория на вашия компютър, в която има една директория .git, където там Git-а си държи неговите неща, които са, и всички други папки и файлове са текущо състояние, върху което вие работите в момента. За Git-а не му трябва някакъв сървър, за да работи. Вие винаги може да си направите едно репозитори локално и да си работите, без да има нищо друго необходимо. Просто един command line tool. Всяка директория може да е репозитори. Има няколко начина за работа. Първоначално Git е измислен за децентрализирана работа, т.е. всеки си има собствено хранилище на кода и всеки може да споделя с всеки друг. Обикновено в IT компаниите се ползва централизирано, защото IT компанията си има едно хранилище, от което примерно се правят релизите и така нататък, а всички програмисти в компанията просто контрибют, т.е. изпращат кода към централния сървър или си го взимат от него. Сървърите, примерно GitHub е един доста популярен сървър, който е всъщност отворен, нали? Всеки може да си го използва. Gerrit, Gitlite са други възможни. Така, в самото хранилище основно Git работи с обекти, като всеки обект съдържа някаква информация и на базата на тая информация има един алгоритъм SHA-1, който математиците са го измислили, че като имаш някакви данни, може да генерираш едно число голямо. И това число е уникално и то не може да се повтаря, т.е. много трудно. Може, на практика не може да се повтори с
други данни, нали, да генерират същото число. Тоест, вие по число си намирате и уникално вашите данни, които ви трябват. И Git е базиран изцяло на тези SHA-1 ключове. Като в точка Git директорията той си пази всички обекти в такива файлове, именовани с техния ключ. И после, за да се направи историята на самата история на кода, реално всъщност това е добре. Така. Клонирането, значи първата операция, когато вие искате да работите с някакъв чуж код, това е да си го вземете неговото репозитори, да си го клонирате при себе си. Т.е. вие взимате цялата история от сървъра или от друг човек на кода и си я запазвате в собствената Git директория. И тук е, това е, къде е то? Ето, това е вашето локално хранилище. Това са отдалечени хранилища на други хора или на сървъри. И във вашето локално хранилище Git пази копие на отдалечените хранилища. Абсолютно цялата история на отдалечените хранилища. Това не значи, че двете истории ще заемат два пъти повече пространство на вашия хард диск, понеже данните се записват така с SHA-1 ключ, дублиращите данни реално ще са записани само веднъж. И ако отдалечените репозиторията всъщност са един и същи проект, тяхната история е до голяма част еднаква, т.е. голяма част от тяхната история ще е записана веднъж в вашето хранилище. Всяко хранилище си има име, по подразбиране се използва origin за ремоут, за името на отдалечения сървър. И съответно вие може да се синхронизирате вашето репозитори с много отдалечени репозиторията. Историята в Git, ето това са, точиците са къмити или промени по кода. Когато вие направите някаква промяна в кода, тя влиза като някаква точица. Това са разклонения, т.е. вие може да работите по няколко задачи едновременно и да си правите промени за всяка от задачите. Примерно синьото е една задача, тук зеленото е друга задача, това е тук трета задача и вие си правите промени по кода за тая задача, които ви трябват и това е историята на съответната задача. Git използва нещо като свързан списък. Колко от вас знаят какво е свързан списък? Добре, почти всички. Това е, значи, тази промяна има пази SHA-1, значи тя си има собствено SHA-1 и пази SHA-1-то на предната промяна. Тоест, всяка промяна има връзка с предната промяна. И така всъщност Git си пази историята като един свързан списък или по-скоро като дърво. Разклоненията или бранчове е английската дума и тя се среща повече. Така, разказах малко. Значи тук това са няколко разклонения. Обикновено те си имат имена. Master най-често се ползва за нещо като главната история на проекта. И някои ползват stage, примерно, за историята, от която в момента ще направим релиз. Или тук може да си кажете, тук имаме някакъв bug fix, ще направим отделно разклонение за него. Така, всеки локален бранч, значи вие в локалното си копие на
репозиторито си имате локални бранчове, локални имена. Отдалеченото копие на репозиторито също си има някакви бранчове. И те са, когато вие правите локален бранч най-често, като го клонирате от отдалечен бранч. Т.е. двата бранча в Git са тракнати един с друг. И ето това отдалечение бранч се казва Origin Master. Той е тракнат с Master. Това означава, че вие в вашия локален бранч, като правите промени, после може да ги изпращате към remote бранча или към сървъра, или примерно ако Origin е GitHub, може да ги качвате в GitHub. Таговете са някакви имена, които вие може да кажете на определени точки в историята, да си ги именувате, просто за ваше удобство, да се знаете, че еди кога си сте направили, еди какво си. Бранчовете и таговете, всъщност това са просто Git-а се запазва за съответното име, на кое SHA-1 съответства. Нищо друго повече не запазва, така че те са почти безплатни. Могат да се правят колкото си искате бранчове и тагове, без да се преценявате, че те ще ви заемат два пъти повече място на диска или нещо такова. Когато искате да почнете да работите върху някакъв код, вие трябва да се вземете да почнете да работите от определена точка в историята на цялото репозитори. И това се казва checkout в Git, т.е. взимат локалната си директория и Git-а я прави така да изглежда, все едно е било тази точка в историята. Добре. Тук съответно, примерно, ето тази директория е генерирана като от тези къмити, се взимат всичките тези къмити тук, се комбинират. Всъщност във всеки къмит Git-а пази разликите в кода спрямо предния къмит. Пази патч файл спрямо предния къмит. И така, тук имаме патч спрямо този, тук патч спрямо този, така той може да ги събере много бързо и да генерира една директория. Всъщност и това всичкото е работните файлове. Това си е служебната папка на Git. И това е, да, checkout операцията. Всъщност ето тези всичките неща отиват в текущата ви директория. Ако имате някакви промени в директорията, те си остават, освен ако няма конфликти, нали, ако те не са върху един и същи редове от кода с някакви други промени, които да съвпадат в историята. И когато направите checkout, Git-а си създава едно специално име, head се казва, и това ви показва кой е къмитъл, от който е текущото обновление на директорията. Съответно, в тази картинка тук, чекалта е направен от ето тази точица и тя става head. Сега, когато вече сте направили някакви промени по локалната си директория и искате да направите нов къмит в Git-а, нова точка в историята, нали? В Git-а това става на две стъпки. Едната е индекс и другата е вече да влезе в репозиторито. Първата стъпка е, се казва стейджване или стейдж. Операцията самата е стейдж. Тоест, вие си добавяте промените, които са ви в работната директория към един индекс. В Git-а има едно такова нещо специално индекс, в което се добавят промените, които вие подготвяте с едно за commit. В тях съответно си добавяте нови файлове, добавяте изтритите файлове като промени,
Гита, съответно, ако види, че вие сте преместили просто един файл от една директория, примерно в друга директория, или сте го преименували файла, той по съдържанието на файла сам разбира, че това е rename и си го отбелязва като rename на файла. И после, когато гледате историята на файла, ще виждате и историята на предния файл, където е дошъл rename-а. И втората стъпка вече е истинския commit, където вие си слагате някакво съобщение, какво е точно тази промяна, за да може някой като чете после историята да знае защо сте направили тази промяна. Гита самия си добавя патч файла и си добавя указателя на предния commit, към който е преди вашия, т.е. това е хеда. И съответно, като направите комита, той се влиза като точка в историята. В Git има една опция да си променяте предния комит. Това е amend операцията. Тоест, вие сте направили някакъв комит, обаче после сте се сетили, че нещо не сте го направили както трябва. И с такава amend операция може да добавите неща първо към индекса, и после към предния комит. Но тази операция е хубава да се прави само когато този комит новия не е отишъл още в сървъра. Ако този комит вече е в сървъра, тогава някой вече може да си го е взел при него си, да го е изтеглил от сървъра, а пък вие ако промените на сървъра съдържанието на бранча мастър, ще се получат доста неприятни неща. И така, вие сте си направили commit, който в момента е само локален в вашето локално репозитори и във вашия локален бранч мастър. И искате да го изпратите на сървъра или примерно да го качите в GitHub. За да го качите, операцията е push. С тази операция просто Гита изпраща информацията за този комит с неговия SHA-1 на сървъра и на сървъра бранча мастър се премества съответно върху новия комит и във вашето локално репозитори се отбелязва също, че сървърския бранч мастър, origin мастър, който е върху този комит, понеже двата бранча са тракнати. След това, примерно, някой друг е слагал нови промени на сървъра и вие искате да ги получите съответно тези промени. Първо, това пак става на две стъпки. Първото е fetch. С fetch вие взимате новите неща, които са в remote репозиторите. Тук има едни стрелкички, не знам дали се виждат. С fetch вие може да кажете fetch от единия remote или от другия remote. Обикновено, нали, се работи с един сървър, но ако е децентрализирано, може да има много хора, от които правите fetch. Тоест може да кажете искам да ми fetchнеш от всички remote или само от единия или само от другия. И така Git-а апдейтва локалното копие на remote-а, като го взима от съответния ремоут. След това вече вие сте взели новите неща. Ето това са новите комити от сървъра. До тук е бил еднакъв, нали, това са еднаквите комити, които са отпреди. Тук вие сте направили някакъв ваш локален комит, някаква локална промяна и на сървъра някой ваш колега е направил нови комити. И сега искаме двете неща да ги направим в една история, обща. Това става с rebase операцията, като тя прави следното. Взима вашия комит и го маха малко от историята,
След това взима тия новите къмити от сървъра и след това вашия къмит го аплайва. Той понеже е само разлика, патч файл, нали, който казва как да променим историята, може да се приложи върху произволен къмит този патч файл и съответно гита го връща върху новите къмити. Тук, нали, може да има и конфликти, естествено, но те се трябва да се решават просто. Трябва вече локално да си ги решите конфликтите. Ако вие нямате ако нямате нови къмити, този нови, ако го нямате в историята, тогава гита просто прави fast forward, се казва това нещо, което взима remote къмитите в вашето локален бранч, просто премества името master да не сочи към този къмит, а да сочи към този тук. Това е fast forward, когато вашия локален къмит го няма, не сте правили локални къмити, локални промени. Другия вариант, за да си обновите бранча, е с pool. Това pool създава, взима тия два къмита и създава един нов къмит, който вече има два предходни. И така гита знае, че реално този мастър е съвкупност от всички тези промени. В GitHub и на много места всъщност се използва pull request. Това е примерно някой прави промени по проект, който реално не е негов и съответно иска да ги изпрати тия промени към собственика на проекта. Но собственика на проекта всъщност трябва да ги одобри. Не може така просто да ги изпратите към някой друг, той може да му счупи логиката на кода, може много неща да стане, може да са лоши тия промени, които искате да изпратите. И затова му пращате реално писмо на Пешо, праща на Иван. Писмо, що не си вземиш тук моите промени от моя мастър. И Иван се вързва към репозиторито на Пешо, взима неговия мастър, вижда той какво е променил и казва, ми добре, ще ги взема тия промени, харесват ми. И съответно си прави вече операцията pull, която беше преди малко, която обединява промените на Пешо с неговите промени. Така. Бранчовете. Първо бранчовете се създават локално в вашето репозитори, т.е. когато направите бранч, той си е чисто локален при вас, на сървъра не знае за него. И си го създавате от определена част в историята, обикновено от мастър. Тук, примерно, създаваме някакъв бранч, в който решаваме, че ще фикснем някакъв много важен бък. Съответно, си правим и промените в този бранч. Фиксваме бъга, някой друг пък си работи в мастъра и си прави нови промени в мастъра. Ние продължаваме да си фиксваме нашия бъг с още един commit и можем да решим този бранч да го аплоднем на сървъра, за да може някой друг също да фиксва по него. Това го правим с push, когато направим push. Просто гита изпраща историята на т.е. нашата локална история към сървъра и може да изпрати нашия локален бранч bugfix към съответния remote бранч bugfix. Така, после бранчовете, когато решим, че не ни трябват, съответно можем да си ги изтрием, за да не се показват в списъка с бранчове. Той в един момент може да стане доста голям. И
След това решаваме, че bugfix бранча е готов и сме го фикснали изцяло нашия бъг и трябва да го вкараме в мастера, за да може вече хората, които ползват мастер, да си го имат, той е фикс. И съответно правим мърч. Това е специален комит в гита, който има просто два сочи към два други комита. Реално в гит може да направите комит, който да сочи и към три комита, но това е, в практиката не се използва. Просто в блока, който създава гита, си записва указателя към предните два комита или към предни три комита. Така, при този мърч може, нали, някой да е пипал по същия код в мастер бранча, по който и ние сме пипали в bugfix бранча и съответно тогава има конфликт. Трябва първо да си решим как, кой код ще вземем, дали двата кода ще ги обединим, дали ще вземем нашия или от този от мастер. И след като ги обединим, вече може да направим реално мърч къмита. Гита преди това няма да ни даде да направим къмита. Да, ако работим с сървър и съответно искаме после този мърч да го пушнем към сървъра, за да може и сървъра да го получи, но съответно някой друг може да е пушвал вече на сървъра и ние тези промени трябва да ги вземем и да ги интегрираме първо в нашия локален бранч и след това да отидат на сървъра. Затова първо трябва да се направим пул. Тук ще се появи още един комит, който е обединява нашия мастър с мастъра от сървъра и тогава този комит ще можем да го пушнем. Друга полезна операция в гита е cherry pick. Реално това е, когато имаме два бранча, обаче тук в единия бранч сме направили някакъв комит, който искаме да го имаме и в другия бранч, но искаме само този комит да имаме. Тогава правим cherry pick и реално взимаме пача за този комит и просто го аплайваме върху нашия бранч. И след това, ако решим двата бранча да ги обединим, гита е достатъчно умен, за да знае, че тия два комита са еднакви и няма да даде конфликт. Има да, стаж. Стажа е, имаме си едно локално хранилище в Git, което се казва стаж и в което, ако ние сме почнали да работим по някакви промени в локалната си директория, но решим, че в момента не искаме още да ги къмитваме тези промени, можем просто да ги стажнем, т.е. Git-а ще вземе всички промени, ще си ги запази в това хранилище, като просто ще се ги запази под някаква форма и ще не върне локалната директория, все едно няма никакви промени. Това е push операцията в сташа. Pop операцията е, сташа е нещо като стек, т.е. ние слагаме, трупаме горе на колонката и pop операцията е да вземем най-горната промяна от стека и да си я върнем обратно в работната директория. Тоест, когато искаме да си продължим работата по нея, го попваме. Разбира се, има възможности да си вземем по-долна промяна, нали? Ако искаме да работим по някои от тия, също можем да си ги вземем в работната директория и съответно с лист командата можем да си видим всичко, което ни е в сташа. Reset е когато искаме да се върне, т.е. промяна, която сме къмитнали,
искаме реално да я махнем от нашия локален бранч. И има три вида ресет. Soft е първия вид, който връща реално това име, го връща до предния къмит, но всички промени от този къмит си остават в индекса. Това беше мястото преди къмита. Нали? Къмита беше на две стъпки. Първата стъпка беше индекс. Тоест всички промени си остават в индекса. Mixed е когато гита връща мастър бранча едно назад, но всички промени си остават в работната директория. Тоест работната директория не остава с едно в състоянието, което е тук. Така ще можем да направим и някакви промени по тях и да си ги къмитнем наново. И hard reset е където изтрива всичко. Мастър бранч се връща тук и работната директория се връща тук и всичко се изтрива. Реално в гита, дори да сме направили hard reset, винаги можем да си го върнем този къмит. Т.е. не се губят неща от историята. Те се пазят там като SHA-1, обекта си стои в репозиторито на гита, но има, да, с RefLog е командата, с която можем да си покажем къде е сочил хеда. Е някаква история на хеда. Т.е. когато покажем RefLog-а, можем да си видим преди ресета къде е бил мастъра и след това да си възстановим, ако сме направили примерно hard reset, да сме преместили мастъра на по-стар commit, можем да си го върнем. И git-gc е всъщност garbage collect, което ако изпълним git-gc, вече няма връщане назад. Освен ако не сме го пушвали това нещо в сървър, на сървъра и оттам пак ще можем да си го дръпнем. И в общи линии това беше от мен. Оказа се, че ще имаме малко повече време за въпроси, така че, който желае, може да попита нашия лектор неща за гид. Като нека да издига на ръка, искаш, добре. Да, говори в него. Да попитам. Всеки един бранч ли си има отделен стек, когато използваме GitStash и как успява да различи различните ни промени, локални, които не сме къмитнали, щом няма commit message? Как можем ние да ги различим също? Не, няма всеки. Stash е общ. Не знам, чувам ли се. Stash е общ. Промените си ги различаваме, като просто си гледаме разликите в кода. Всъщност има Stash message. Да, когато правиш стаж, може да си сложиш меседж към този стаж и да си ги именуваш стажовете, така че може да си ги различаваш. И още един въпрос. Когато говорихте за Git Merge, казахте, че не трябва да ребейсваме, когато има на мържен къмит. Да. Не изяснихте защо? Реално ребейза трябва да махне мърч къмита, да добави къмитите от сървъра и да върне мърч къмита. И ако вие сте имали някакви конфликти, ще трябва тия конфликти пак да ги решите по същия начин, което е доста неприятно за самата операция, е малко по-тромава. Аз имам въпрос за как се ползва Git напълно децентрализирано. Сега все говорихме за има един сървър, Origin, дърпаме към него, бутаме към него, но как става? Примерно опъваме тук в залата три лаптопа и как могат те директно един с друг да си говорят? Най-лесният начин е през SSH. Вашата директория има някакво SSH две точки, вашия компютър наклона на име на директория и Git-а реално може да се вържи към... Тоест, вие пак трябва да се сложите някакъв софтуер. Не съм сигурен точно какво трябва да се сложите на локалния компютър.
за да може да слуша на SSH порта и да... Другия вариант е всъщност, ако го направите през Windows Share, реално ако си шернете директорията, която е вашето локално репозитори, друг може това с наклонена името на компютъра, наклонена тая директория, която е шера, да си го добавя като ремоут репозитори и да си дърпа от него. Просто Git-а му трябва една директория, за да работи. На него не му трябва сървър. Тоест, той всяка директория може да я ползва като ремоут репозитори. Дори на локалния компютър, ако имате две директории, може едната да е добавена като другата като ремоут, на другата като ремоут. Нали? Да си правите pull от едната в другата и push. Въпросът ми е по-скоро към процес на работата. Как става дърпане с няколко origin места, които всеки примерно си има свои промени? Как се... Ами с pull request. Когато някой, примерно ядрото на kernel, доколкото знам Linux Torvalds, така си го разработва. Някой му праща писма, ей тук съм си направил промени, искаш ли да ги вкараш в kernel-а? И той си ги получава на имейла. И в имейла съм pull request-а пише едно URL, от което той може да си ги види тия промени. И съответно така, просто с имейли. Да. Или както си го измислите, въобще ли от системата е доста отворена. Добре. Още някой да попита нещо? Или няма други желаещи? Добре. В такъв случай аз искам да попитам, може ли пак да го каже за cherry picking-а? То е нещо като мърджване на два бранча, само че мърджваш с по-стар комит, а не с най-новия комит, така ли? Ами не е мърджване, по-скоро да вземеш определен комит, да го копираш в друг бранч. Не е мърджване, виж, просто е тая точица, тя се взима, Git-а я взима и я слага същата точица и в другия бранч. Същата промяна я прави и в другия бранч. Тоест по този начин не взимаш и по-старите комити от тази въпросната промяна, само да. Една конкретна. Примерно, ако сега искаш да направиш някакъв релиз на твоя софтуер от Stage бранча и си открил, че някакъв бък се среща, обаче той е фикснат вече в Master бранча, може просто да си вземеш фикса за него, вместо да го фиксваш пак, да го пишеш кода, нали, наново. Супер, благодаря. Още някой да се сети случайно за въпрос? Не. Ами, добре, момент. Този cherry pick няма ли да предизвика конфликти? Тогава не трябва ли мърдж? Не, след това, когато се мърджва единия бранч към другия, Git-а се усеща, че това е същия commit и не предизвиква конфликти. Не преди мърджа, когато правиш cherry pick. Той няма ли да изисква мърч? Еми, възможно е, ако в Stage бранча, нали, е променено същото парче от код, точно това, което променя и къмита, който взимаме, ще предизвика конфликт, okay, да. Но ако не е променено точно това парче от код, няма да предизвика конфликт. Още някой? Не. В такъв случай аз сетих за още нещо. Понеже освен Git съществуват и други version control системи, като например Subversion, която ако не се лъжа в последните си версии работи по подобен начин. Може ли изтъкнеш някое предимство на Git пред други системи или пък някой недостатък? Subversion съм ползвал преди 10 години и от тогава не съм ползвал. Не знам последните версии как е, но тогава, когато го ползвах аз, мърджването беше много трудно. Ако направиш два бранча и след това мържнеш един път единия към другия, не можеш да го мържнеш втори път. Докато тук в Git-а можеш да мържнеш единия бранч към другия и след това пак да си продължат на двата бранча историите. И после пак можеш да ги мържнеш и така двата бранча да си вървят паралелно, но от време на време единия да се мържва към другия. И Git-а се справя доста по-добре. Ами супер, това наистина си е доста добро ново въведение. Ако няма други желаещи за въпроси,